Здравейте, вие сте с новините в 12 на телевизия Алфа, аз съм Анелия Дулева. Отнес започва Страстната седмица или Седмицата на страданията, последната от живота на Исус Христос. Според православния календар, всеки ден от тази седмица е велик. Всяка година православните християни очакват със смирение Страстната седмица, за да захранят вярата, да укрепят мира и да защитят единството. Спасителят изкупува човешките грехове чрез жертва, страдание, болка и любов и го показва чрез възкресение. На Велики понеделник Христос, влизайки в Йерусалимския храм, се разгневил на събралата се тълпа. Храмът за молитви бил превърнат в тържище и в гнева си Божият син съборил масите на търговците. Затова на Велики вторник Исус прекарал в нравствени напътствия, а според църковния канон денят е определен за смирение. В деня на Светата и Велика сряда Юда отишъл при юдейските първенци и уговорил предателството на Христос за 30 сребърника. На Велика сряда обичаят пък повелява да се бере здравец, предимно от децата, и на Разпети петък да се раздава за здраве. На Велика сряда не се работи никаква домакинска работа, а ако някой престъпи това правило, вярва се, че умението му ще се отнеме. Велики четвъртък е свързан с тайната вечеря, когато е установено таинственото причастие. След вечеря Христос взел хляб, благословил го, разчупил го, раздал на учениците си и казал: «Вземете и ящете, това е моето тяло». После вдигнал чашата и казал: «Пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и на мнозина се пролива за опрощение на греховете». След причастието Христос признал пред своите ученици, че ще бъде предаден. Велики петък, известен още като Разпети петък, е денят, в който е разпънат Исус Христос и е посветен на неговите страдания. На Велики петък не се прави нищо, разрешено е само да се рисуват боядисаните вече яйца. На Разпети петък не се яде нищо, пие се само вода. Велика събота се нарича още душна, защото тогава се ходи на гробовете на починалите близки. На тях се раздават боядисани яйца, жито и хляб. На този ден се месят и пекат козунаците. Вечерта срещу неделя вярващите отиват в храмовете, палят свещи и всички се поздравяват с «Христос воскресе», а отговорът е «Воистина воскресе». Решението на българското правителство по случая Скрипал безспорно е добро за българския интерес. Така лидерът на Атака Волен Сидоров коментира решението на премиера Борисов в страната ни да не експулсира руски дипломати. Сидоров бе гост в сутрешния блок на Българската национална телевизия. Според националиста, евентуалното усложняване на отношенията ни с Русия би се отразило много по-тежко, отколкото на страни като Великобритания, Франция и Германия, например. Същевременно Волен Сидоров заяви, че вижда златен шанс за премиера да направи нов мост между Москва и Брюксел. Депутатът изрази увереност, че въпреки напрежението между Европейския съюз и Русия, там има желание за нормализиране на отношенията. Сидоров смята, че Борисов може да го направи и това би било логична стъпка от страна на българското правителство. България не е Франция, не е Англия, не е Германия. Това, което Франция може да си позволи да разиграе геополитически, България не може, защото за нас последиците ще бъдат много по-тежки. Затова беше добър този ход на Борисов. Това, че един президент като френския може и едното да направи, и другото, пак ще кажа, той е от друга величина. Може да си позволи това. България не можеше и тук е добре, че президент и премиер, може да се каже, застанаха на една позиция. Това също е много добър знак и аз силно се надявам и доколкото мога ще повлияя и ще работя за това, наистина да бъдем домакини на един мост за нормализиране на отношенията Москва-Брюксел. Русия е фактор и трябва да се съобразяваме с нея. Част от хората покрай Борисов обаче не бяха доволни от неговото решение, разкри председателят на парламентарната група на Обединени патриоти и лидер на партия Атака. Пожелавам на всички хубави и светли празници, завърши Волен Сидоров. Борисов се държа национално отговорно и политически осмислено, а причината за това е силно променената коалиционна формула. Това заяви в телефонен разговор в предаването Неделник по телевизия Алфа политолога доцент Валентин Вацев. Поводът бе решението на премиера Борисов да не експулсира руски дипломати. Той бе категоричен, че с политическата смелост и националната отговорност на лидера на Атака Волен Сидоров, партия Атака оправда присъствието си в структурата на властта. Трябва да ви кажа, че съм леко объркан. Като човек, който няма как да бъде накаран да каже добра дума за правителството на Борисов, аз сега съм принуден да одобря действията на това правителство.
Защото всъщност с решението на Борисов да не участва в действията на смехотворната армия Бранка Леоне, която се кани за воюва срещу Русия, ние пазим националния си интерес. Да, Борисов с уважение към истината и без никакви добри чувства към него, трябва да заявим, че се държа национално отговорно и геополитически осмислено. Веднага трябва да кажа, че причината за това е силно променената коалиционна формула. Ако там коалиционни партньори бяха реформатори и други с извинения, как да кажа, демократи, до сега щяхме да сме обявили война на Русия. Но за щастие на България и за мое задоволство, там има патриоти. Като под патриоти аз преди всичко слагам на първо място, и това не е кой знае какво пристрастие, а обективност, партия Атака с нейният отговорен ръководител. Според мен Сидоров трябва да бъде поздравен за мъжката си постъпка. Каквито и грехове да му се вменяват в минало и в бъдеще време, тази негова политическа смелост и национална отговорност трябва да бъде отчетена и тя със сигурност ще бъде отчетена. Сидоров се държа отговорно, това трябва да се каже ясно и да се запише с големи букви в биографията му. Партия Атака по този начин оправда присъствието си в структурата на властта. Руският посланник във Великобритания Александър Яковенко в интервю за NTV нарече случая Скрипал провокация, осъществена от британските спецслужби. Отказват се от всякакво сътрудничество с нас, не предоставят никакви факти. Това води до заключението, че това е провокация на спецслужбите, казва дипломатът. Яковенко отбеляза, че Великобритания сега е в много трудно положение по две причини. Първата е излизането от ЕС. Ако обърнахте внимание, когато в Брюксел се приемаше декларацията за Скрипал, темата Брекзит изобщо не звучеше. А точно по това време се приемаха договорености за по-нататъчните преговори между Великобритания и страните от Евросъюза. Тоест, темата отиде в сянка и британците не разбраха, че всъщност са приели всички условия на Европейския съюз, заяви Яковенко. Втората причина по думите на посланника е свързана с ролята на Британия в Западния съюз. След утвърждаването на концепцията за национална сигурност, Лондон взе курс на лидерство по въпросите за сдържането на Москва. Но за да бъде сдържана Русия е необходим повод, нужна е мощна провокация. За да бъде подкрепена тази позиция от народа и от парламента, спецслужбите правят тази дивашка провокация, обяснява посланникът. Той обаче отбеляза, че Лондон няма да успее да засекрети информацията по случая Скрипал. Аз съм уверен, че Русия няма да изпусне британците да се измъкнат от правното поле и ще им се наложи да отговарят. В момента избираме методиката по кой път да тръгнем, каза в заключение дипломатът. Стремежът на Съединените щати към глобално лидерство води до тотално междудържавно противоборство. Това заяви началникът на Генералния щаб на въоръжените сили и първи заместник министър на отбраната на Руската федерация, армейски генерал Валерий Герасимов във Военната академия на Генералния щаб. Генерал Герасимов заяви, не с определящо влияние върху развитието на военно-политическата обстановка в света, оказва стремежът на Съединените американски щати да не допуснат загубата на глобалното лидерство, да съхранят еднополюсния свят с всякакви средства, включително и с военни. Това противоречи на възгледите на много държави, в това число и на Русия, която не приема диктата и се обявява за справедливо устройство на света. Той допълни, че вследствие на това рязко се активизира между държавното противоборство. Негова основа, както и преди, са невоенните мерки – политически, икономически и информационни. Нещо повече. Освен споменатите сфери, то постепенно се разпространява върху всички страни от дейността на съвременното общество – дипломатически, научни, спортни, културни и фактически стана тотално, подчерта началникът на руския генерален щаб. Той отбеляза, че при това не може да се твърди, че въоръжената борба е отишла на заден план. Действителността показва, че икономическите, политическите, дипломатическите и други невоенни мерки от страна на Запада по отношение на неугодните държави се подкрепят от заплаха за използване на военна сила или от пряко нейно използване, констатира генералът. Според Герасимов, военната сила на САЩ и нейните съюзници често се използва, заобикаляйки общоприетите норми на международното право или на основата на изкривени трактовки на тези норми в своя полза под лозунга за защита на демокрацията. Операцията по извеждане на бойци от Източна Гута завърши успешно. Това съобщиха от Руския център за примирие на враждуващите страни в Сирия.
По данни на Центъра за примирие на враждуващите страни в Сирия, за 8 дни от региона са изведени 41 000 бойци заедно с техните семейства. Те са извозени с автобуси в провинция Идлиб по специално организиран коридор. Всички екстремисти са предали оръжието си. По време на операцията също така са били освободени 34 заложници. С помощта на руската армия по време на хуманитарните паузи, общо над 153 000 души са напуснали източна Гута. Отказът за издаване на визи на руския национален отбор по свободна борба за участие в турнира от Световната купа в Съединените щати е пореден удар не само по руските спортисти, а по световния спорт. Това заяви пред ТАСС председателят на Комитета по физическа култура, спорт, туризъм и работа с младежта Михаил Дегрянов. По-рано официалният представител на Министерството на външните работи Мария Захарова съобщи, че посолството на САЩ в Москва е отказало на руските борци да организира събеседване за получаване на американски визи. По-късно началникът на отдела Свободна борба на Федерацията по спортна борба на Русия и старши треньор на отбора Виталий Фелчаров съобщи пред ТАСС, че националният отбор на практика е лишен от възможността да участва в турнира. Това решение предизвиква недоумение дори у самите американски спортисти, отбеляза Дегтярев. Недостиг на консулски персонал или друга формална причина за отказа говори за некомпетентност, за несправяне с задълженията. Време е международната спортна общественост да разбере, че на мястото на руските спортисти сега в бъдеще могат да се окажат атлети от всяка друга страна. Дегтярев смята, че САЩ трябва да се получат от Организацията на международни спортни състезания от Русия. Ние имаме огромен опит в провеждането на състезания с всякаква организационна сложност. Така, например, ние приехме закон, който позволява на чуждестранни фенове да посещават Русия по време на Световното първенство по футбол през тази година без визи. С желанието си да попречат на Русия, САЩ поставиха под съмнение собствената си способност да организират големи международни спортни мероприятия, каза Дегтярев. Русия е възмутена от отказа на посолството на САЩ в Москва да издаде американски визи за руския национален отбор по свободна борба и смята това за грубо нарушаване на задълженията на САЩ, се казва в коментар на официалния представител на външното министерство Мария Захарова, публикувано на сайта на Руското външнополитическо ведомство. Предизвиква крайно възмущение отказът за получаване на американски визи на руския отбор по свободна борба, който трябва да участва в турнира за Световната купа от 5 до 9 април в Айова Сити. Оценяваме действията на САЩ като пореден нагледен пример за възпрепятстване на участие на руски спортисти в международни състезания. Заради натиска върху Русия във Вашингтон отдавна са отхвърлили принципа «О спорт, ти си мир». Американските власти също така нямат нищо против да отстраняват силни конкуренти на своите спортисти, се казва още в съобщението от миналата седмица. Китайската космическа станция Тиангун-1 навлезе в земната атмосфера и изгоря над южната част на Тихия океан. Това предадоха световните агенции, като се позоваха на китайските космически власти. Модулът навлезе в атмосферата днес в 3 часа и 15 минути българско време и до голяма степен изгоря, заяви Центърът за управление на пилотираните полети на Китай. Страната ни попадаше в зоната, в която все пак можеше да бъде засегната. Затова във Варна действаше специален оперативен щаб, който държа полета под око. По-рано китайските власти казаха, че е малко вероятно големи отломки да достигнат Земята. Учени прогнозираха, че станцията до голяма степен ще изгори в атмосферата и почти няма да представлява опасност за хората. Министерството на вътрешните работи уведомява жителите и пребиваващите на територията на градовете Бургас, Варна, Кърджали, Монтана, Пазарджик, Плевен, Пловдив, Русе, Смолен, София, Враца и населените места в 30-километровата зона около АЕЦ Козлодуй, че днес от 13 часа ще бъде задействана сирената система чрез излъчване на националните сигнали за тревога и край на тревогата. Уважаеми... Сигналите ще бъдат съпътствани. В тренировките ще участват и интегрираните към Национална система за ранно предупреждение и оповестяване, локални системи за оповестяване, изградени в обекти, чиято дейност създава опасност от възникване на бедствия. Тренировката ще се извършва за проверка на техническото състояние на Националната система и обучение на населението. Уважаеми зрители, това бяха и по-важните новини до този час. Вие останете с програмата на телевизия Алфа. Не пропускайте и нашата централна информационна емисия Държавата днес от 18 часа, както и предаването на Жълтите павета от 18.30. От мен и целият екип. Хубав ден!